Здравейте! Ето я и облечена блузката как стои. Последната, която направих. От този модел, който толкова много харесвате. Цяла пролет ви досаждах с този модел на тъничка блузка. Правих го един път и на дълга туника, ако си спомняте така до... То на дамата се получи почти до коляното, ама тя така искаше да е. И на мене тогава толкова много ми хареса, че реших да си направя лятото и една тъничка. Разкроих я, да не е съвсем по тялото. И много сладко седи. Много е сладурска. Иначе е пак с реглан ръкав, същия модел. Само тук се заиграх да има розовко на ръкавите и мидичките тук да са от пак от същата прежда. Долу, разбира се, да завършва с това. И хоп! Имаме и чантичка, подходяща за нея. И този път сетих да взема портмонето, дезодоранта. Ето какво побира тая малка, на вид малка чантичка. Някаква огромна връзка ключове. Едно грамадно портмоне. Нещо. И един несесер. И има място и за телефончето, което в момента снима. И така. Ако ви харесва, дайте един знак. Ако я искате, пишете. Чао!